Тази седмица започва едно истинско юнийско приключение. Отправяме се към вълшебната Кефалония. Закупихме си билети за ферибота малко преди тръгването. Когато пътувате от Василики Левкада за Кефалония, имайте предвид, че ферибота е малък, с това си купете билет отрано. Ние не знаехме, но извадихме късмет. След час плаване, фериботът ни отведе в Фискардо, малко пристанищно градче, в което се влюбих още от пръв поглед. Пътувахме към южната част на острова до селището Влахата, където отседнахме. 11-часовия път ни измори толкова много, вечеряхме гироси и така приключи денят ни. Сутринта посрещнахме с кафе, море и морски бриз. Планът ни беше да сме на плаж до късен следобед и се отправихме към плаж Песада. След като слязохме по стълбите, пред нас се разкри спираща дъха гледка. По пътя за плажа се натъкнахме на вкаменелости на черупки от мидии, които намерихме съвсем случайно и си струва да видите. След като пристигнахме, се отдадохме на заслужена почивка. Плажът е малък и чист. За да стигнете до него, трябва да минете пътеката от скали. Отнема около 10-15 минутки, но всеки миг се струва, защото накрая се добирате до едно истинско райско кътче. За ден 3 планирахме да посетим плаж Каламия, взехме закуски от пекарната в Лидъл и кафе. Пристигнахме на плажът, но той не ни впечатли и се отправихме към Агия Параскеви бич. По пътя случайно попаднахме на малка дървена пейка, гледаща право към морето. Нямаше как да не поспрем, за да се насладим на красотата на природата, която ни заобикаля. А това е плажът, морската ивица е покрита с камъчета, морето беше чисто, а в следобедните часове дърветата даваха сянка на плажуващите. Тръгнахме късно от плажа, въпреки че искахме да останем още и срещнахме група любопитни кози, които явно си бяха организирали групова разходка. Ден 4 беше ден за посещение на един от най-популярните кефалонийски плажове, а именно Миртос. Тази красота задължително трябва да се види. Плажът обаче крие своите капани, големи вълни и силни течения.
Не се препоръчва да плувате там, нито да ходите много близо до водата, защото не знаете кога ще ви застигне голяма вълна и ще ви събори. Ние разбрахме това от първо лице по трудния начин. Но това не ни развали денят, даже напротив, приехме го като част от приключението и скоро се озовахме в Фискардо за нужните медикаменти и останахме там за по чаша топло ароматно кафе. Кафето беше превъзходно. Успяхме да седна на още няколко гледки, които ни оставиха без дъх и бяха по път към хотелът ни. Напазарихме от близкия магазин и понеже денят беше доста дълъг, както виждате, хапнахме на хотелската тераса. Днес отново щяхме да ходим на плаж, но поради обстоятелствата решихме да се възползваме и да отидем до Фискардо отново. По път се отбихме в едно случайно малко магазинче за сувенири, от което нямаше как да излезем с празни ръце. И тъй като беше обяд, се отбихме в Асос и си взехме много вкусни гироси. Срещнахме още горски кози. А Фискардо днес ни посрещна с тази гледка. Кафето толкова ни хареса, че решихме да се върнем отново. Имахме и малка гушкава любвеобилна компания, която се радваше на нас, колкото и ние се радвахме на нея. Изпихме кафето и се отправихме на разходка из малките китни улички на града. Беше като в приказка. Красиви сгради с цветни фасади, растителност, море. В този град наистина ми се прииска да си купим малка гръцка къщичка и да останем. Посетихме и тази аптека, която препоръчваме заради професионалното обслужване, а аз оттам избрах този балсам за устни на Корес с йогурт и SPF 20, който винаги ще ме връща към Фискардо. А сега се насладете и вие на този прекрасен град.
Това не е първия път, в който посещавам Фискардо, но със сигурност искам да се върна пак, защото тук красотата е в детайлите и във всичко останало. Посрещнахме и изпратихме Залеза по път, а за вечеря посетихме така хваленият ресторант Чефалоня. Там опитахме от техния кефалонийски пай с месо, който не ми допадна заради вкуса на канела, но Михаил го оцени много високо. Хапнахме и фета с мед и сладко от смокини, както и калмари. Отново започваме деня с кафе в новите ни чаши, които взехме от магазин Колмаро вчера. Чашите са ръчна изработка, идеални за късо ароматно еспресо. Тръгнахме да приключенстваме, този път на малко по-далечен, но обещаващ плаж. Плажът беше хубав и поостанахме за около час-два там. По път към следващия плаж се подсладихме с гръцките мини сладоледи, а следващата ни последна спирка беше червеният плаж Кси, известен със своята глина. Скалата от глина се простира по плажната ивица, а по пясъка се крият малки парченца от нея. Истинска спа терапия на плажа, слънце, морска сол и лечебна глина. Всичко, от което имаме нужда. Плажът наистина е много интересен и си заслужава да се посети. За вечеря отново се доверихме на близкия ресторант в нашото селце и хапнахме скариди и октопод. Презентацията и храната бяха впечатляващи. Днес се прибираме в София, сбогувахме се с котето, което ни посрещаше всеки път, когато ходихме до кварталния магазин, и дойде едно кученце, което видя, че ще получи любов и не се поколеба да я потърси. Дадохме му я, разбира се. Преди да отидем към ферибот, решихме, че задължително трябва да посетим град Асос, дори и за малко заради магичната гледка, която ни предоставя градът.
Потеглихме към Фискардо и се наредихме на опашката за ферибота. Ние закупихме нашите билети предишния ден и имахме сигурно място на иначе малкия ферибот. От Василики и Левкада отидохме в Нидри за обяд. Капнахме домашната рама с хляб, от която си облизахме пръстите. Картофките им бяха чудесни, скаридите и октопода бяха както винаги много вкусни. И накрая завършихме с десерт от заведението. Отбихме се и за по една чаша кафе край морето преди тръгване. В Нидри има уличка с многобройни магазини, от които напазарихме сувенири за нашите близки. Нидри беше нашата последна гръцка спирка. Кефалония е едно райско кътче, което ни заплени. 7 дни не стигнаха да се насладим напълно на красотата на острова, но смятам, че на Кефалония не може да се наситиш дори и ако живееш там. И знаем със сигурност, че отново ще се върнем тук, защото някои места трябва да се посетят повече от веднъж, за да повярваш, че са истински. Благодарим, че пътувахте с нас. Чао и до скоро!